Здравейте, аз съм Емил Михайлов и участвах в стаж, проведен в BoxCare и организиран от Алцхаймер България с спонсорството на Телас. Участвах в екип с още двама души, като бяхме под супервизията на клинични невропсихолози, както и приложихме техники от музикотерапевтичната и арт-терапия. На стажа беше да приложим немедикаментозни техники в терапията с дементно болни, в групова динамика, разбира се. С седмиците забелязахме, че резидентите се чувстват по-добре, говорят повече за себе си и си припомнят все повече от животите си. И както знаем, емоционалното и когнитивното винаги са свързани. Ползвахме предимно музикотерапевтични и арт-терапевтични техники, защото те трябваше да си припомнят музика от младеници по този начин, което напрягаше когнитивните им системи, но същевременно ги вкарваше емоционално в целия този процес и им доставяше удоволствие. Аз съм изключително благодарен, че имах тази възможност, защото добих жив опит в психотерапевтичната практика и видях какво представлява и действително динамичен процес и трябва да се учи, практикува с години.